снимам. Мигат ли часа? Да. Не снимам. Първи ден от Екскурзията. екскурзията с Вичи, преследването, обиколката на България с влак. Намираме се в влака София-Бургас, Москва, Долно Белотинци. Вичи покръхва ракия и студена вода. Много добре. Че вече не сте водоустойчив и не мога да хрова вътре. Значи чекаме сега около 40 минути, ще посъдим така почивка малко. 30 да се. Айде 30 да са. Тук около пето имаме Много яки ора. много яки ора. Вика се събре. Аз съм Гошка. Атанас. Иван. Мимица. Я. Така. Очакваме сега да другите гости. Гостите? Гостите, да. Какво ви кажа, значи Лаба малко багаж. затрихме се на гарата, трябваше да снимаме. Обаче не снимахме за жалост. Бързи ярости. Да, преследвахме една жена, дето от другия влак разбрахме, че ще пътува и тя за Бургас. Обаче нещо не изчезна и она се бърка. И она се бърка, ходихме си запазиме места. И така после снимаме по пътя, като наближим морето Фиорно. Тук пиратки се гръмат, заря. И така. Живо здраво! Значи продължаваме вече 2:15, продължаваме вече на сливки, те. Трябваше да си наберем, ама тук ускоряваме. Различни километража показват, че се движиме с 3 км, което е малко невъзможно. Да се опитаме пак. Карай го вътре. Намираме се в автобуса. Ето тук морето, гледайте отдесно. Преди малко се качиваме, 5 лева ни се каза за билета до Равда. Те тук изпреварваме някакви чужденци. След малко отваме Равда, там ни е 5 минути до къщата. И те върся. Изядаме 2 чипса, 4 круасана, 4 вафли бървет. Приказваме си с Микайла и с Цвети, псуваме ги малко, не ни псува. Сега след малко като стигнем... Цети му лапотка. След малко като стигнем ще ги звънна да ни каже, че съм си стигнал Равда, да ги питам къде са. Ти не живееш тук, бе. Ти така си мислиш? Те тук лозите. И така, минаваме през Поморие, това. Какво да ви кажа? Хубаво. Ама... да,
Живо здраво цяла България. Това е от мен за сега. Лесиен, поздрави, че сме на морето, да го тракнем. Люска, не сме с колелето, съжалявам. И Еленко милионера. И Еленко милионера, къде ме мана от приятели, е бац пустиняка. Да, нали ти казах къде е. И Tego Теодор. Така. Отправя някакви... те по море. Лазваме по море. Те тук има някаква зелена... Мами, гледайте по-хубаво тук. Направо да си ебе мамата, съжалявам, че не дойдох с колелото. Аз съжалявам, че не дойде майка. Нема коментирам, що ще го страшно от Войтела. Мога ви пусти на клипче, ако сакате кога го бия. Така. И то гради не е нещо. Ти що не казваш по-рано? Ти си чама. Дано да се чуваш, то много тихо бе и казвам, че сме на рейси тук, нали? И не мога да викам. И така. Живо здраво. Това сме ние. Как се кинат. Сега влезнаме на Оравда. Слезнаме от автобуса. Отиваме към къщата. Те го враче, он се е изморил вече за всички. Една минута държи сака на рамо. Его е. Това е 20 килата, това е точно те. Тури на камерата го измеря. Те тук колелета виждаме вече. Стихар. Стихар, да. Куко звон. Добре, айде ще снимаме след малко от къщата. Рефрон. На Big Brother. Конференс 290. И елиминациите. Те тук има такова. Фитнес снимай, фитнеса. Фитнеса. Tego TV. Скат. Фитнеса тук. Това за Пепи. Това на Пепи къща. Да, това е на Пепи къщата. Добре. Ай. Голи ме пляска по пет. Така, почваме клип от квартирата. Те Почва преди да малко снима, влезнаме и аз се изтропа така, че ми беше... Почва да снима да мяви батерия. Още от София ми се така, нали? Ми е тегало. Вич прикара тук с Йоана, tego те. Снимаме под полата. Сега я ще почна да звъня телефони малко. Те, естествено, я си разсвървах пръв, що да не изоставам. Какво да ви кажа, хубаво си ние, и аз си го познавам, вече му е непознат малко. Ма те знаят къде има компютър на зала, това. Но ти да гледа порно, аз съм сигурен. Я си носа, бе. Те, он си носи. Ти с това не си оправи този телефон. Те тук, гардероба. И аз съм взимал хард диска с правен спорно. 72 гигабайта. Мамо, ще така е това. Ти ще пропустиш този клип. Така. Теглетката от джама. Кръвопроснение. Те така. Значи, след малко мисля или с тегла едно душче или директно дода на плажа. Стигнали сме. И ще снимаме от плажа, естествено, първото такова. Да. Първото влазане в водата. Ето, става двойно. И те така. Много смърдана, под сигурно се окупа първо под душа. Да, ще се оправим. Добре. Живо здраво. Ева, Джума гладова, пока почки сега. Така. Те пред къщата, те къщата. Сботаме се с вече нещо тук. Направо тръгваме... Петички на всичките фонтана. Тръгваме към плажа, защото не съм се кафал ни нищо, решихме, че направо тръгваме, защото не мога да трам. Янчо, много поздрави, по цял ден да бачкаш, кенефи да правиш, Дръва да сечеш, да. Драконта дойш, тук няма много след. Гледай какво става, лодка. Лодката пред това, пред къщата, само опава и слязам на плажа. Плажа не е ли там? Надолу е плажа. Сигурно идвам за 7 година тук. Сега те питам бе, не ти казвам. Добре, след малко ще снимам кога влазваме на плажа. Христо Боте, пегет. Да, Христо Боте пего е. Но за тук училище за байкари... Делфинчета, да, те. Байкър бойс. Ще имате да. Не, те за това, тия гадните твърдите.
2013. Да. No, 2013 Уигор. Така, ай, жив здрав. Че изразходвам енергия, като се возя влак. Така, те тук сме вече до плажа. След 30 секунди се надявам вече да стъпа на песък. Значи затръчал съм се като такова, виж тук ми измерва с кръчкомера 4, не знам си колко, ама това не е верно, що влака ни показваше 3,9. Това ще веря. Само да го напия и ще му го бием през джуки. Добре. И ще му го турим на носа, ще спушим. Значи срещнаваме една такова, една врачанска Мардина, жигула и един мерцедес, естествено. Врачански. Мафиотски, да, врачански. Тук не трябваше да гледам от тази страна, но както и да е. Tego морето напред. Ох, че нещо ме бода. О, хубава са отидем. Ток е много як между другото. О, тук са тръгли вече бананче, джет, това. И те ме рек, че там може да се скачам. Казах, че не трябваше да влазваме от тази страна на плажа, но нищо. Защото тук са водораслите много. Нищо ще имаме там. Но преди го нямаше това. Ти се скача там. Да. Не си ги имал, Те, гледайте какво става. Мани. Така, тук вече е желателно да сложим кейса, що шеглопоща и него. Гледайте, мали. Рай. Гледай, смрът ми краката. Направя топ песка. Добре, дай да търим кейса. И след малко пущам клип как влазвам във водата. Така, вече сме на плажа. Него вичи. Вика, че водата налети, аз още не съм пипал. Да. О, екстра водицата, значи вичи много ме лъжа. Сега ще много наклоним да ме майката. Така, полазваме в морето. Айде сме до началото. Майко! Тут да го ема на хотишки. Ядръж! Мисля да вас заснема, ама не. Сега всичко е 6 плюс на свирката. Пуши цигара. Цигара пушен. А що си зад не говоря, бе? Много студ! Много! Значи, на готишки! Улата в квартирата се къпа по душа и излазвам само с Дрей, обещавам ви. Значи никога няма да повторя това. Тръгай, що умре! Я ти къде? Пазароваме тук за ядени изпиения. Две за ядени и две за пиения. Ти пари ще плащаш? С моят? Добре. Мали или с чука.
отвора от сега. Джапан ти казвам какво. Ай, спирам. Ще снимаме после отвътре. Айде бе. Втори ден от морето. И аз щех да правим това сутринта, но беше далеч. Вичи ще го мразеяло да направи репортаж сутринта. Те тук брой парички. Мама ги брой едвам, през пръсти. Те я моите къде съм ги скрил. На джама, ако некои му трябват, нали? Сега се оправяме да ставаме часа към... Сега ще ви кажа. 10:44. Се оправяме и къде 2 часа стигнаме до плажа. Он е на 10 минути път, нали? Те тук малко сме разфръгали. Предимно я. Виж, се леи за 10 дена. Ти си цар. Друго, какво ви кажа? Мрази ме, вича ме издразни. Тук го надръвил. Но нормално, аз съм по боксерки, като ми гледа до пето. Ти е смал още 50. Да си шеф. Ти си откачен. Прети. И те така. После ще снимаме и от плажа. И те това. Ай. Жив здрав. Жив здрав. Смятай. Да, това ще смятай. Забърва. Значи обедваме сега. Я ударих едно тараторче. Преди малко отдихте си купих нови късигащи, гледайте. Сега ще апнеме. Те вичи. Омаза се, изчисти се. Пилешката е много добра. Пилешката е много добра. Така, пилешко чердо дарион и едно тараторче дарих аз. Сега онеде роло Стефани, аз съм на пиле с ориз. Тук сме турили термоса и кръкаме водица, че ни мрази да си купиме. Те така ви снимам цялата маса. И те така след малко ще ме купиме чедърче и отваме на плажа. Ай. Да. Ти не можеш да правиш това GoPro още. Така, на плажа сме. Преди малко си купиме чедърче. Те. Малко съм се обелил. Вече се оглеждаме за женско. Ти се оглеждаш, да потвърдиме, че това ще го гледат някои хора. Не ме интересува кой ще го гледа, Вичи тук ми каза да вадим да снимам. Вичи ми каза да вадим да снимам. Тук има малко дорасли. Червен флаг. Малко. Така, отиваме към неплатената зона, що там отивам като нас за без пари. Що 9 нещо ми е 10 на лида. Да, що 9 нещо има да е солида. И... Натам вече няма толкова дорасли. Да. Така, значи, те моренце. Сега ще ме го тестваме, че е капит на водата. Май студеншка дела. Сега ще диреме местенце. О, ще намериме. Дано ме чувате, що много тихо приказвам. Даже аз се не чувам. Как снимаш така? Немаше да си виж така. Намерих местенце. Идеално.
Prav smo tukaj. Dajme stens tu. Aj. Втори ден от обиколката на България. Густо ми е. Те сега има един много доставен чесънч. Много. И Марио му държи дюшека тук, ама те сега си куса солетки на аванта. Ще къпаме с дюшечето на аванта и ще го заебем. Айде. Дай ме! Живо здраво на тебе България от мене. Те това Марио. Он е загорел завалията, този космат гъс. Ето Марио. Значи слушай са. Много внимателно. Чао. Това е откраднатия дюшек! Аре, мазай! Легни, аз ще къпа! Нема те къпа, легни, те забутам му там. Айде, маме! Shit. Ай, лей. Он е подпаднал малко, ама. Ама ти се качи като... Да тук трябва да брежем голфа. Да дрифт. Я ли брат така? Това е половината част на Вици, това е другата половина. Къде направи? Стреля стига. Верно? Стига бе! Много се нощ на страдая да гледа. Майка! Я баш сходна така. Това полеви от това. Дай се научиш това. Дай си го това водно спорта там. Ще научи движение.
Ето, опит първи, дубъл. Он за къс падал, се качил. А отдавам ли, бабо? Давай, давай! Охо, охо! Влиза кадър! Това беше гадно! Что ты как не подпря? Стали мой раз. Това е Ultimate Survivor по Discovery Channel. Той човек ще ми обясни как се оцелява. Кой поставя да пусти, пада при пада губи. Той. Значи положението е много яко. Да. Дай ръка. Дай газ. Положението е антиконти режим. Второ включване от втория ден на обиколката на България. Вече има контузен на Тир де Франс. Ето, контузи си крака. Кришката на носа.
мамо, бао, там брадата не е ловят в този клип. Трето включване за днесното Виколката на България. Поздравявам Марио Кръста с песента "Две очи разплакани". О! Че така великото и връз до мен. Няма да кажа. Не, покажи на камерата. Да видите, дай го в какъв стрес... Под какво напрежение живее. Бей, че не мога да гледам, бе. Четвърто включване от днеска. Почваме Втори ден, пренасване. втори ден. Втори ден. Почваме се пренасваме. Те първата пратка. От изпонасраваме тази стая и ни трябва друга. Нема кой ни изчисти. Абе, що си става ключа отвънка, бе? Ти си го прибрал. Но и то включва отвънка. Тук ми към... Не живее. Това е новия ни уютен дом. Това няма мога да Това не мога да направим спалня. Те ще направим, те така за това. Е там. Няма начин. Ще е по-къс кревата. Е да, а той ще падава. Добре. Има ниски без това, бе. Тук няма турмата да махне нищо. Но тук си има. Тук минаваме през терасата и има кинеф, момче. Мисля, от няма разглавници. О, и комарник си имаме. Да, бе, да. Он е кинеф по-голям обаче. О, е. Не. Не, Ама път това по-удобно. Така, дай да изнесем масата. Това ще направим, защото ще направим стенце. Дали го прото да снимаме. Пето включва. Ако виж чепици, така има червени. Нищо. Пето включване от морето, втори ден. Днеска дали направихме включване. Излизаме. Днеска включване на толкова интересни работи за цял ден. Така малко се журих тук. Излизаме, хапнем палачинки и да си дира очила, че така не ме е срам да ода. Малко аз. Те тук Стара Загора. Те тук още една. И... Те от тази къща живея Чесънчо. Тук ли живее? Да. Така. Да, да. Какво ви кажа друго? Гадно ми е, боли ме очото, ама... А ти въобще си да живея си. Аз си въобще съм на морето, да, и вече почвам да усещам почивката. Сигурно ще стиг по цял ден. И... 24 часа не е спал цели. Те тук сме спрели колата. На 5 метра от дом. Да, за 24 часа съм спал... 3 часа и половина не е спал. Не е спал 3 часа и половина. Да. Оп. Ай, търно жилата. Дай жилата. Така, не. И... Ай, чао. Жив здрав. Сега се оближаме, тека сме спирани. Шесто включване от морето втори ден. А що още има до 10 заспиш, защото често половина. Отиваме да си изхвърляме бокуците. Те вече яде палчинка и я ядох една. Сега пих едно софче, да го пролих. И сме почти до кея тука. Отиваме да... Краднаха моите гащи. Отиваме да се разходим малко надолу на кея, на морска 1, 2, 3. Гледай, тройка. Рафани, сега обеш колите, На капака. Тако е забел от сперма. Добре, те подариха ни едно такова аквапарк. И ни го подариха на мене. Един от тия, там къде ни е от другата стая, работи в аквапарката. Мислиме до вечера се запознаваме с него и да го напиваме и да ни вкара на половин цена поне. Друго, какво ви кажа? Хубаво ния. Аз предлагам по една биричка. Те тук снимам за Бисака BMW-то. Ладовина, нема ветър. Баси от Ауди, само че е комби да ева. Не чувам. Те BMW. Те си нареди да е. Тук ви парски. Ади, БМВ. Гол. И гол. Те за нет. Ви парски. Да. От тук хубаво е. Това такива широко. Ако се види сега изобщо направо нещо... Би трябвало да се види. Оно отзад свети лампата, не знам какво се види. Те така трябва да се види. Малко се вижда, много малко. Така. Вече е тъмно. Значи...
Сега ще ви покажа морето, да го видите. Съмняваме. Покажи им знак. Да, гледайте знака. Даже има и кравичка отдоле, гледай. Така. Тега морето. Ай! Живо здраво! Добър вечер от къщата на Big Brother. Седмо включване от втори ден. Купих си очилца, малко аз. Май го казах в един клип. Часа е 22:20. Прибрахме се и после мога да излизаме пак. Виж, ще удари тук една биричка. Дай си носи ефект. Те и очилцата. Ще видим дали ми отиват. Така. Готин ли съм? С всички сладоради в оттана. И тей. Може да го гледате. Видите ли се? Живо здраво за сега. Възстановява се вече от удара. И ще се оправя. 8 включване от втори ден. Виж, тук се абстрахира. Ще правим много включвания. Легнал съм си. 11 часа има нема. Гладен съм, те какво ще стана сигурно. Естествено легнал съм си и съм готов да ставам и да излизам, ама ме мързи малко. Чешам се. Днес ще знаете къде. Нито цъка на лаптопа, до сега говори с баба си. Вече разбраха, че ме е прекинал от бой. Допреди малко крака там. Бира, мента, вода, безалкохолно и така. Живо здраво! Антиконти. Добро утро от морето, трети ден. Часа е, сега ще ви кажа, 9:02. Слушаме музичка за разсъмване. Днес ще имаме един друг плаж. Те чуйте музичката. Влади Марков, няма лавало. И така, теговичката. Няма казвам да направя. Я съм го направя си така. И те така. Обаче много ми е различен да се начава. Антиконти. Второ включване от трети ден. От втори ден. Или трети? Трети е. От трети ден. Добре. Отиваме да си взема палачинка. Че съм гладен. Вичи нещо му се не яде палачинка, че му 2 лева му скъпа. Ограничен бюджет, какво правим? Девид, виж и на какво се подлага Вичи заради тебе. Глей, и се махна. Така. Кое включване сме? Второ за мен. Трето май. Второ или трето включване за трети ден. Похапвам тараторче. Вичи блъска тук пилешка чорба. Правим се, ходим на плаж. Слушаме музичка тук на Аванта. Наблъскахме яко отсет. Да. Живо здраво. Четвърто включване от обиколката на морето. Почти сме на плажа. Пак. Искате ли вафличка? Вафличка. Вземи бе, не се срамувай. Сенци от лимон. С есенция от лимон, да.
Чейте отдоле, значи какво става гадно? След като снимам, го гледах, много тъпо става. След така трябва да снимам. Не, просто снимам, става тъпо. Ти си говориш пред не. Да, какво? Ти си говориш пред не. Да. Това сме на видео разговор. Барбекю и панорама. Ай, живо здраво! Намираме се на Мега Ланча 2013 Равда, България. Обиколка с влак, 4-5 ден, трети. Тук що завърших състезанието, втори. Много тежко състезание, 2 часа и 26 минути. Ето следващия ни състезател. Второ спускане. От отбор Прогресив Прадняв Гащи. Ето, тръгва. Некак си ми е незгодно така. Дай на помни. Незгодно му е, наместа си седалката с кочето. Виждате с какво великолепно тулче работи. Готов е да стартира. Качвам се на колелото в момента. Некак си ми не работи мишката. Проблеми, дами и господа, проблеми. На такова тежко състезание всеки дефект може да те извади от строя. Тук се бориме за награда, за първо място. Вижте огромната публика. Мишката не работи, бе, бате. Мишката не работи. Колело с мишка. До второто включване. Оправихме времето на Мега Ланча, мишката всичко вече ни работи. Този ден състезанието ще е в мъгла. Състезателът ни е готов. Ето, оглеждаме колелото. Дали всичко е наред. Масло, така, накладчици дали имаш, ще последния път изгоряме за накладки. Гумите с грефер. Всичко е ток и жит. Аре, 15 секунди закъснеш. Така, състезанието започва. 2, 1. Дин, аларма! Наш човек се движи втори. Първи сме! Прогресив Прадняв Гащи е първи на Мега Ланч. Втори, първи. Малко се забихме тук във виража. Давай, Росене! Айде, Роска! Ковачев влиза на спортен дрифт. Спортна контра в завоя. Давай, Тошко, какво става, ме тунджи? Малко трикове. Да, Росен си пада и по Бенхикс те реши да вратне едно от 360 за спорта. Дали ги отефи правилно, момче? Охо, това завой ми резка го взе. Направо си добре, си влезнах добре. Ето, не толкова. Че няма оценен тук завоя. Какво ти казах? Охо, bottom out. Наши човек е още първи. Знаете каква преднина има още, има време скочи с удар от другото и да се качи. Брат, има яко, напусти яко. Ама я не съм знаел задава и Сега ще пробваш ти. Да, я това викам. Втори! Вече е втори нашето момче. Полака се малко, на тия бели гъщички, добре, че си имам седалката да се не види. Ди. Али! Той ще преди финиша, нашето момче финишира последен. 1,57. По него ли? Да. Направо по него. Аз мислех, че отгоре ще пусне и да се влезеш в него. И добре тръгна да я вама. Тия не влизат много добре. Лекенко. Дева. Усра се. А може да станеш пръви, Дева.
Охо. Дай бе. Без скока. За какво то скоп? Ма това си пръжал още на долу. Шикам най. Нали го взех бе, бате? Прекалено високо. Докъде отива това бе, бате? Това вече не може да стане пръв. Майко! Това пак отива долу на финиш, явно. Да. Да. Стих се май тук, къде се вливаме. По последния завой. Ще му останеш прави. И ти вече те направи. Ако държа така... Мани. Да, това е финалната права. Няма оставам пръв, там много изкараш и ти. Няма стани. Стани да видим после къде ще ни пущи. Де. Не още станете. 1.44, 5 не се. Мен. Ще го запеш пак. И това път е още бях дал. И това се доста. Това се къдеха в дома. Начало на тайната мисия. Кажи шека? Еднака е въздуха. Няма начин сега. Сутрин трябва да снимаш, тук не мога. То няма в гората. Али. Няма, но вие къде съм седнал, трябва да ритне мен.
Едно от първите включвания за днес. Ето го Марио. Това са новите ни приятели Кристиян и братовчет му. И Стивън. Дилан? А, така. Ето това ни е замъка. Цялата компания. До вечера на животни. Пети ден. Първо включване. Вичици да се вземе етапче. И аз ядох тараторче, он яде супичка, пак. Днес ще ходим на другия плаж. И така, ядохме по една закуска. Преди тараторчето и супичката и така. Ай! Второ включване от пети ден. Качихме се в едно автобусче, трябваше ходим на север Стария град, обаче не знаем за къде е автобусчето, или за Слънчев бряг, или за на север Новия град. И сега отиваме на разходка, май това БМВ е паднал до земята. И ще се включваме оттам. Ай, кажи здраво! Шести или седми ден от Моренце. България от Моренце. Да. Преминахме тук. 10 е датата. Не знаме кой ден е, затова казах 6-7. Отиваме да пнем палачинки, чекаме Йоана да пристигне. Сега пътува с рейса от Бургас насам. Дошла нощеска с влака и се е накъркала. Теговичката. Тази сутрин е много весел. И те така. Шуеме после на един друг плаж, къде тоня ден отиваме. Не знам дали сме снимали. И там при Иван. И те така. Антиконти. Жив здраво. Второ включване, тета и Йоана, те сега създат автобуса, седири багажче, магажче. Тета, гледайте я, права. Ето е там. Да. Виж тук вече почва да слугува. Какво става ти се? Да си гул. Що е жив? Какви сте яки чупици? Какви сте яки чупици? Налей. Как? Боите глава, но това пиене... Я че
пълна ракия. Ай, жив здрав. Значи на плажа сме при бай Иван. Вичката тук плува с плавници, гледайте го, подавник. Сажи малко чилата и... Бани, 7-2 момче! 7-2 направо с плавниците. До тук. Така. И сега взимам плавниците и очилата и шнорхелата, егите. Се отдава малко. И почвам да плувам яко, здраво. Ще се строшим пак с GoPro, сигурно те. Ай, след малко ще ви пуща клип. Клип да снимаш? Ама и по-дълбоко, къде няма толкова песък. Да си вие какво правиш. Ти главен. По-грозно си да ти вини. Ай, потъвай. Без това. Марио шофера.
карай на плитка да скочи като дъска вместо салто. И аз салто ме изправя. Или бомба може. Да. Ще сгазиме на матка. Нека да сгазиме на събиране, не за... Как да питаме? Пълен айляк. Още ли ми е прекъсна? Охо. Няма да хвана. Пълен айляк. Само нали са една менчичка. По-скоро нас ми носи водата, а не носи. А? По-скоро ми носи водата, а не носи. Нека припадат от банана. Охо. Няма да хвана. Пълен айляк. Само нали са една менчичка. По-скоро нас ми носи водата, а не носи. А? По-скоро ми носи водата, а не нека припадат от банана. Стоя, не виждам. Боже, много безсмислен екип. Дайме на плитката. Вече им бъде. Али я вратни малко. Окей, за да затворя ново. 8 ден от обиколката на България с влак. 8 ден от обиколката на България с влак. Днеска супер вълнички, пички, женички, колички, тротинетки, мотори, любовни жрици на любовта, бел, спа, хотел, люти чушки, домати, краставици, вълна! Гледай Коста! Гледай! Снимаш ли?
чакай, мафака! Дръж ми капа! Гледай, Коста! Влизаме вътре! Саудова! И цивки немай, баси кризата! Тук, близо от събитието, Виктор Краш чупи крачка, какво? Какво такова? Забрай! Те! Сега снимаме крака. 100% се вижда. Те. Чупения крак, познавате ли? Куча и едноокия, тегите. Сега ще имаме отблизо. Гледайте. Рана Корана, тази песен не знам. Ще си го носиш, личи на гръб. Струши крак. Купич. Това бе? Това вас. Не, я не знам вече. Дойде до Йоана и вече нищо му не амаете, готова какво ни ще шавите. Гледайте, тук се гъза. Песък, дами и господа, песък. Много лошо положение. Гледайте какво става. Как се виждам? Чуваме ли се? В телефона ли си? В телефона ли си? Сега отиваме да се окъпеме резко така в морето, да ни пререже. Ай! Теговичката, гледайте окъпе момент, 100% го виждате. Но няма никакъв обектив. Гледайте.